Ох, и здравейте хора, тук с нас е Адри Channel. Какъв е? Какъв държавната голем пътепа? Говоря със старото ти име, как се запознахме. Така, пък аз съм Great Кой Juicy си? Disaster Pro в YouTube. Се водя. Нали, преди, когато се запознахме с него, си пиши пара на отреза, но сега ще ви покажа сървъра CraftBG, който ние го създадохме, напомнени за старото време, когато играхме, нали, малко е така по-различен. Не знам то шоп вече как да го направя. Така, това е Warp Spawn. Тук. Опа. Извинете. Така. Ето това са затворническите килии. Тук е продължението на тях, но в момента нямаме работници, които да ги дооправят. Така, там има къщи на такива, на оцеляващи. Къде? Така. Екип. Чисто плато, а тъпо де. Няма сега, изчакай бе. Стига така. Така, това е LARP екип. Ето го екипа ни. Двамата главни. Сме аз и той. Дали. Админа И и хостера. Така. той не е като хостър, той е като админ, той е така, че да не си помислите нещо. Така, отиваме на LARP. PvP. Така, ето го. Не са на много хубав ларп. Почти са на... Нали, малко е смотан LARP, защото трябваше да има такъв път да се отива тук. Но ще правя правки, нали, не е много голяма това. Така, продължаваме към следващия LARP. LARP евент. Така, останалите ларпове ще ги показвам друг път. Нали, ето LARP евент. И то мисля това да бъде от нас. Благодаря, че гледахте клипчето. И до скоро. Абонирайте се за мен и за... Да, не само за мен, защото той няма моят пич канал. И дано ви е харесало. Абонирайте се. И харесайте видеото. И до скоро. До следващия път.